лично благодарю. Нека си припомним благодарение на кого имаме възможност да слушаме заявленията на Радхе Кришна, Шива Прабхупада и нашите ачари. И така, нека да се пренесем в една прекрасна горичка на Вриндавана, Камараван, където Кришна изпитва дълбоки чувства на раздяла с Шимати Радарани и загубва своето одяло. Кама означава материална поход, но също така и трансцендентална любов. Ние се интересуваме само от трансцендентната любов. Рупа Госвами описва в Падявали: «О, Боже Кришна, аз се моля остатъците от Твоята храна да бъдат толкова вкусни за мен, както устните на момиче за материалиста. Моля се, разказите за Твоите забавления да станат сладки за ушите ми, както думите на младо момиче са сладки за материалиста. Аз се моля гледката на твоята трансцендентална форма да стане толкова удовлетворяваща за очите ми, както красотата на младоженката доставя радост на младоженеца. Аз се моля винаги да възпявам твоите свети имена, както любовника чете високо писмо от своята възлюбена се дълга раздяла». Така същността на Кришна съзнание е да не обичаме повече Майя и да се влюбим в Кришна. Трябва да позволим на Кришна напълно да ни плени с очарователната си красота. И така Камараван е гората на трансценденталната любов, но камерът означава също така и одяло. Гората на одялото в превод означава Камараван. Бил зимен ден във Вриндавана и Кришна заедно със своите приятели пасял кравите в близка гора до Камараван, Нипаван. Оттам Кришна изпратил послание до Шри Радика да се срещнат тайно в Камараван. Тази горичка е по-настрана и по-уединена и е много добро място за тайни срещи. Едно пастирче изпълнило посланието да занесе посланието на до Шри Рада. И обикновено това са много интимни, близки приятели на Кришна, Приянарма Сака, като Субала и Южвала. Повечето пастирчета нямат никакви взаимоотношения с пастирките. Има също така и гопи посланнички, като Вринда, Вриндарика, Мела и Морали. Като Вринда е лидер сред всички. Тези посланнички са описани, че са със светъл цвят на кожата и носят пъстри дрехи, изпълнени с любов към Рада и Кришна и знаят много добре географския терен на Вриндавана. Има и папагали посланници като Шука и Сари, също така и любимия папагал на Кришна Вичаксана. Той е много опитен в служението си на своя господар. Веднъж той казал известна фраза: от многото служения, отдаване на принца на Враджа, отнасянето на послание е най-завладяващо. Понякога Рада и Кришна си разменят послание чрез медитация. Също така Кришна използва и своята флейта за съобщение. А в този ден било доста студено, било зима и Кришна и всички пастирчета носили дебели шалове, чадъри, наметки и одяла. Кришна измислил някаква причина за да остави пастирчетата и да се срещне с Шри Радика. Той казва, че иска да разгледа красотата на Камараван. Пастирчетата казали: добре, но бързо се върни. Кришна си взел одялото и тръгнал. Когато пристигнал, той постарял одялото на един равен камък и сядайки на него, той взел да разгледа прекрасната природа около себе си. Той чакал, чакал и чакал, но Шри Радика не идвала. Рупа Госвами описва, че Кришна се чувства много нещастен, когато е сам. Шива Прабхупад казва, че никога няма да видим авторитетна картина, където Кришна е сам. Кришна винаги е заобиколен от любящи предани. Кришна не може да търпи самотата. И Рупа Госвами описва защо.
Без своите спътници Кришна не може да изпитва раса. Той е Расамрита Мурти, олицетворение на любовта. Раса означава вкус на любовни взаимоотношения или, както казват, любовта е двупосочна улица. Аз обичам теб и ти обичаш мен спонтанно. Неотменима природа на Кришна е да се наслаждава със своите предани. В Тайтири Упанишат се описва тялото на Кришна. Главата на Кришна е удоволствието, дясната страна е радостта, лявата страна е наслаждението, а същността му е блаженството. Ние също не обичаме да сме сами. Понякога може да се усамотим за известно време, но това е по-скоро като изключение от правилото. Както се казва, заедно е по-весело. Това е истина и на абсолютна платформа. Тайтири Упанишат казва: нека да стана много, нека стана баща на много живи същества и нека приема много форми. Шри Радика е най-висшата форма на блаженство за Кришна. Тя закъснявала този ден, но причината не била в нея. Шри Рада била официално омъжена за Абиманю, а майка му се казвала Джатила. Джатила знае за любовта на Рада и Кришна и винаги седи да не са заедно. Паракия Бава или любовните настроения са преобладаващи във Вриндавана. Сам Бога, срещата и Випраламба, раздялата, действат заедно, за да увеличат чувствата на Рада и Кришна. Този ден Джатила седяла особено внимателно Шри Радика на всяка крачка. Тя била изпълнена със съмнение и дори не позволила на Шри Рада да извърши обожанието на Слънчевия Бог. Ачарите пишат, че със всеки изминал миг, кама или любовното желание на Кришна, неговото трансцендентално желание да бъде с Шри Рада, се усилвало. Описва се, че особена черта на Камараван е, че това силно желание на Кришна да бъде с Шри Радика може да се почувства дори и днес. О, приятели, нека да отидем там. Затова това място се нарича Камараван. Кришна не може да си намери място. Той ставал, тръгвал по пътеката, връщал се обратно, пак сядал. Неговото желание да се срещне с Рада нараствало със всяка минута и било стигнало до припадък. За да се предпази всъщност от загубата на съзнание и за да може Шри Радика да разбере сериозността на неговото състояние, Кришна заговорил на своята флейта. Ако си спомняте, всичко във Вриндавана живо и неживо, което може би изглежда неживо, е личност. Всички действа спонтанно и съвместно, за да удовлетворят божествената двойка Рада и Кришна. И когато те са удовлетворени, всички са щастливи. Това е посланието на Кришна съзнание за този свят на конфликти и раздори. Кришна казва на флейтата си: О, Вено, о, моя скъпа приятелко, ти си ми последната надежда. Моля те, предай на Шри Рада, че се намирам на ръба на пропастта и само нейното докосване може да ме върне обратно. Флейтата влязла в самади, дълбока медитация. Без да издава звук, тя предала съобщението на Шри Рада. За щастие, когато получила съобщението, тя била вече достатъчно близо, за да спаси Кришна, преди той да падне на земята. Много интересно е как тя направила това. Когато се приближила достатъчно и видяла Кришна, тя настъпила суха клонка, която издава силен звук. Кришна чул звука и вдигнал главата си. Той видял златистото сияние на Шри Радика, което го спасило от загуба на съзнание. Оставайки мястото, на което седял, върху одеялото, той пристъпил напред, за да я прегърне. Те прекарали заедно много часове, като се разхождали, разговаряли и шегували в Камараван. След известно време Шри Радика се отправила обратно в Яват, а Кришна продължил да се разхожда в състояние на любовно опиянение. В един момент в главата му се появила мисъл: а къде ми е одялото? Но какво ще се случи по-нататък? Ще научим в нашата следваща среща.
И нека да завършим с още един стих от Падявари на Рупа Госвами. Тъмнокожия крадец откраднал сърцето ми. Виж, той вече открадна греховете на своите предани. Жизненият въздух на путана, дрехите и украшенията на младите гопи и очите и сърцата на святите предани. Ши Кришна Бхагаван ки джай, Ши Ширада Кришна ки джай, Шила Прабхупада ки джай, Гаура Премананде, Хари Хари Хари.